Здрасти, хора. Ще снимаме видео как играем Brawl Stars. И да, точно. Аз обичам да играя много Brawl Stars. Защото просто играта много И да. И сега ще започнем да играем Brawl Stars. Аз имам слаб акаунт, честно казано. И не е чак толкова слаб. 20 героя почти имам. И вчера си пакнах много готин скин на Честър, който най-много ма кефи от всички. Ето, вижте. Сега влизаме в играта. Ето ми. Според вас, готов, вижте му герой 20. Мълчи съм. 3, 2, 1. Ето вижте скина колко е готин, брат. Много ма кефи. Дайте лайк на Честър, че ма кефи. Къде влиза? Абе, къде влиза? Купих му скинче, защото няма. Има да е безплатно. Ще ли играе? Да видим кой има в това. Вчера дали едно безплатно случай. Така. Моята мата. Не, много искам да едно ще раздаваме. Така. Ще пробваме една игра. О, шейтан. Дай на майна. Виж как скин имам. Падна ми се. 300 джема скин, брат. 300 джема. На буен отбор. На брок. Ту бум на бук. Тук няма никакъв скин. Да, така че... И сега започвам. Тъй. Вижте, приятелче. Вижте, това е един мой приятел, дето се казва Марани, му подарих един много готин акаунт, вижте. Сега, ще ви че макснат, че му била. Макснат. Още един. 50 човека, мога почти. Още 8 купим 50 брат. Код е почечен. Ето един мой приятел влезе. Той не е много добър. Той е много добър с Бул, с Джеси, с Мейбел. И един мой приятел но ще я сам. Така. Ще играме с новия скин, че... Аз запавам с много голем прота. Виж, гледай. Дай мъка. Не, ще да бъдем. Не. Това няма се слуша моя приятел. Той е детната. Another satisfied customer.
Великим пътела. Ето го един. Ето го. Ето го как ме скънтили. Супер. Супер. Нищо. Дай ще зараз. Не, дай го сни. Дай си го. Браво, паса не ми трябва. Той е много. На ти. О, не. Не! Проби, значи ли дитя? Ви знаете ли дитя? Умирам, много съм слаб. Ви знаете ли дитя? Бреме, добре. Кой ви е любиме, пишете в коментари. Задължително. Дай си играм с моя приятел. В квестове, защото имам толкова много квестове. Който всъщност ги изпълнявам. Аз имам брал пасът, значи. Ама той ми е такъв. It is time for party! Казах на Никола. Има един махнат, един на встреча. Който купа от нея. Не е почка. Който ме го обиди, а правя, който е там си. Махнат молотец, махнат фърч, махнат етълка, чуено. Колото нито тук не играл в тях, играл е с много съвстрало. Джаки много играе. Той е в куп Данито. Какъв е този клуб? Яшо. Така, моят приятел няма да приеме никога. Махам се, няма да играя с тъпия молотец. Че не ме кефи. Гледайте. На мен не са ривели. О, не е да. Аз снимам мутачата му много опната. Много. Гледайте сега, много е. Патрона смотри. Абе, защо? По вас кой го по-готвен скин? Сърч Лайчер или... Моя сърч, дето аз. Да видим кой ще бъде. Трябва да е честна битката. Ама то сме знае честна тимерата. Не! Няма да умра. Не искам да умра. О, не! Това брал пак да съм думал. Ако искате видео на Fortnite, може да се абонирате за канала. Просто какво да направи? На Дед Фарма направи. Не, да, ще пуснах някой дете съм.
Вие колко виждате правилно? Пишете в коментарите. Аз съм направил труден. На мен ми са съпадали 6 неща. Ама едното ми беше легендарно. Ето, един път се съпадна. Ма то 4. Умри, бе! Не! Къде си, бе? Ето, бе? Моля. Кай, какво бе? После твоя написа. Къде бе? Те ще не знаят как се бе. Не то ако ме удариш, брат. Не, защо му влезна, бе? То не умре. Айде! Пишете в коментарите, вие обичате да ядете вкусно. Аз не обичам. Ето. Две! Трябва им на кой му кача? На мълчи, моната, на мълчи! Чу! Я? Ама му тачата. Не съм не гледал. Я се предлагам как гледам. Само да не ме убият, ако ме тачат това пак такава. Мотачата му не е отмета. Мотачата му хич не е отмета. Отмета. Ама ще го направя си. Ще направя това си. Майко не ще се това. Трипа е 300. От 38. Ето са това. Айде победа. Лесна. Кой е стартера? Я съм. Нашата нипа. Ето, 4-10. Искам 25 джама вече. Дай да гледа, че той искам едно слуша. Дай да гледа той, че искам много. Да ми се пада. На мен ми се съпада най-много добре. Ако е смутача, значи хубаво. Смутача е хубаво. Не те набира. Сколько убил? Эй, глянь, сколько идет? Да, блин. Американо. Вот так работа много. Вот это промоция на каждый. Это просто не. Не говори да скача на много. Аз нямам игра. Много искам да направя, ще го вдига на 80 ранга.
Наш подай, бе. Наш бот. Гледане. Добре, ама и крал има. Наш ума пък е без наш. Не умирам. Графка ми. Слушай, да отвора. Слушай, искам, брат. Не загубихме. Не се загубихме. Колко имаш един кил? Не! Не заминавам. Нямаш победим този път. Тук съм тача. Избрам веднага. Минаш е много голям бот. Наистина. Но това ми гледа съвсем. Еее! Чисто за ботка си наш. Те иначе ние ще ги бием. Чест ме набавя. Не бе, брат! Не бе, брат! Не! Как да стане тази работа му кажи? Песента се вие като лава, бе. Иначе се лава тя. Не, много е купа. Ядосвай с точка, бот. Няма си там. Бот. Безплатно има. Помагай, човек! Как и бот си? Айде, дете! Тя това се умре от машинката. Всичко дава край. И хора, ще трябва да спирам, защото достатъчно се изгледах. Ето, наши хични играят. 1008 купи. Хубаво. Ама поне играй, бе. Саши. Не си то. И хора, ще спирам. И аре, бай.